Как се управляват европейските средства? Кой гарантира, че те достигат до правилните проекти? И какво се случва, когато възникнат проблеми? В тези важни процеси ключова роля играят две основни групи – управляващите органи и бенефициентите. Европейските структурни и инвестиционни фондове и европейските фондове при споделено управление са предназначени за развитие на региони, подкрепа на иновации, социално сближаване и икономически растеж. За да бъде всичко прозрачно, трябва да има строги правила, контрол и механизми за защита. Тук идва и ключовият въпрос – как различните участници в този процес могат да защитят своите права? Управляващите органи са отговорни за разпределянето на средства, контрола и прилагането на принципите на добро финансово управление. Те трябва да предотвратяват нередности, корупция, измами и конфликти на интереси. Когато управляващите органи взимат решения за разпределение и контрол на средствата, те трябва да се придържат към правните рамки на Европейския съюз и националното законодателство. В курса ще разберем какви са правните механизми за защита на управляващите органи, когато техните актове са оспорени. Ще разгледаме и правните средства за защита на бенефициентите. Ще се запознаем с правните механизми за защита на бенефициента, ако бъде санкциониран, финансирането му бъде отказано или му бъде наложена финансова корекция. И за управляващите органи, и за бенефициентите, познаването на правните механизми за защита е от съществено значение. Това означава проактивно прилагане на правото на Европейския съюз и националното законодателство, бърза реакция при съдебни спорове и корекции, използване на съдебната практика като инструмент за правна защита, прецизност при подготовката на жалби и възражения. Ако сте част от управляващ орган или бенефициент по програма на Европейските структурни и инвестиционни фондове или Европейските фондове при споделено управление, тези обучения, част от Академията за фондовете на Европейския съюз на ИПА, ще ви помогнат да разберете своите права, да се защитавате ефективно и да допринесете за прозрачното управление и усвояване на европейските средства. Запишете се сега!